Казвам се Кирил Здравчев и съм собственик на строителна фирма Здравчев Дизайн. От 2008 година сме в бранша. От 2015 година активно се занимаваме с строително-ремонтни дейности. Събрахме доста добър екип и всичко, което правим в момента е в срок и качество изпълнение. За Дайбал разбрах от интернет пространството и реших веднага да я ползвам. Мина една седмица, пробвах с един обект. Случиха се много бързо нещата, след това втори, трети и сега вече имаме четвърти обект в София. След като почнах да работя с Дайбал, процента ми е около 25 в момента. От 3 месеца работя с Дайбал и съм доста доволен. Нямаме необходимост да ходим да търсим клиенти. Клиентите са намерени, въпросът е да ги спечелиме. Да ги спечелиме с работа, която сме извършили в стари клиенти, референции, най-важното което е и качествена работна ръка. Пак казвам, както оборота, така и работната ръка ми се увеличи. Аз съм доволен и ще продължавам да работя с тях. Таксата, която заплащам в Дайбал на годишна база, се заслужава и ми носи доста клиенти. С платформата се работи много лесно. От много години се надявах да има такива услуги в България, защото в чужбина вече ги имаше. И след като видях Дайбал, веднага пробвах и нещата се случиха. Трябва да използват Дайбал, защото има неограничени възможности в България. Фирма, която има плюс и е в нейния район, тя може да работи и по-евтино, и по-качествено. Има клиенти, които държат на качествена работа. Тук ще намерят фирми, които наистина си знаят работата и ще ви свършат работа в срок и качествено. Затова изберете Дайбал. Тя е доста добра платформа за строителство и строителни ремонтни работи. Аз вече препоръчах на няколко колеги Дайбал платформата. Едни от тях се съгласиха да я ползват и те в момента са доволни от платформата Дайбал.